Дръпни му смокачинга. Подгревай бая. Изключи го само отскоро, да не минеш през аудито. И ба, колко силно светна това. Добре, скоро подгрява. Ама чакай, не го гаси веднага. Ости го след това си играе. Ма имаш подгрев на антифриза. Чакай. Дай, върши го се. Върни го после още един път и пак. И на следващото вече мога въртиш. Смокачинга е дръпнат. Пак го изчака като изгасне. Да. Или сега пали трактор. Запала. Кажи върти. Да. Подгрей го два пъти преди прошло. Ще запали. Ще он припуква. Маслото. Маслото мига. То трябва да мига, защото е гъсто на копър. Връщай го. Да. Това ще е изпитание. Викам, това ще е изпитание голямо. Да не запали. А? Да не запали. Добре. Давай. Пак ли да върта? Да. Малко гаш му поправи дрежка, почнем по такова. А? Малко гаш ще трябва да дадеш после. Малко. Натка, давай, лекичко. Натка. Пошли бе! Как смърди на това? Е горел! Ей, го пежото баци! Оня ден не можа да запали. Това колко дена не е палено? 10 дена не е палено. Това е голос, бе! Мръка! Ники пежака, като стане на толкова години и километри, лата, ако запали така.